Здравейте! Аз съм Румяна Грозева. Част съм от екипа на Европа директно Стара Загора. За втора поредна година Стара Загора е един от над 60-те европейски града от 20 европейски страни, включени в инициативата Viva Europe. Здравейте! Аз съм Константин Стоянов, част от екипа на Европа директно Стара Загора. Viva Европа е най-значимото културно събитие в календара на Европейския съюз през летните месеци. Тази година то е посветено на Европейската година на доброволчеството и протича под патронажа на Вивиан Рединг, заместник-председател на Европейската комисия. Аз съм Павлина Митева и съм част от екипа на Европа директно Стара Загора. В рамките на инициативата операта Тоска ще бъде излъчена директно от Двореца на изкуствата Кралица София във Валенсия. Здравейте! Аз съм Михаела Динева и съм част от екипа на Европа директно Стара Загора. Бихме искали да благодарим на Булсатком за оказаната подкрепа и съдействие. Екипът ни отново прегърна и реализира идеята, защото смятаме, че Стара Загора, като европейски град, и почитателите на оперното изкуство имат право на това.